И здравейте, приятели, аз съм CraftRazBG и в момента с мен е... Creeper Play YouTube. Ел Creeper Play YouTube. Да, кеф. Играем Егор, сега говоря малко по-тихо, защото в момента е почти 1 часа. Почти. Можете да очаквате тези дни от мен епизод на Happy Wheels, който съм го заснел още в началото на седмицата, обаче не можах да го обработя, защото се ми забива програмата. Като казах програма, всички програми, които ползвам, са в описанието, тъй че не ме питайте, просто отворете тъпото описание, защото не ми писа, не ме питате, при положение, че го пише. Просто искам да видя колко играча. Позвама е. Позвама ли? Да. Да, кой ти им? Purple. Еми да, хора, ще играем, мап на име Пица. Ми, това, до това води интерес. Вече ще знам, че мапа, който се казва Пица, защото аз за първи път ще го играя. И аз. What the fuck? О, гатякото. Там някой реже пица. Да. Ще хапнем пица. Дъп. А, кита. Верно. 4 секунди и аз едва го активирах. Хора, ще правя кублет епизод между другото. Ако не знаете какво е кублет епизод, това е епизод, в който аз тегля кублети. То се подразбира, да има. Знаеш моята стратегия. Взимам си блокчета. Новата стратегия ли правим или миналата? Ever стратегията. Аз ще оградя яйцето за всеки случай, ако ни да, с някакви елементарни блокове. Тук има дъма генератора. А, що не? Послът ли е? Да. Гатякото. Нали? Ама айран нямаме. Голд. Извинявай. А, не, той е пуснат. Ти ли билдваш? Ами аз билдвах тук и яйцето. Голд е пуснат. А. Яко. Окей, аз имам 5 диаманта. Ние имаме ли генератор на острова? Какво? За диаманти ли? Не знам къде. Направи един стон меч и ми го донеси. Аз ще стоя тук да фарам. Ти къде си? Ми в мидъл островчето. Има е тука. Чакай. Фок, замокта. А това не е генератора мъжото. Не знам, ама тук не намирам на острова. Да ти направя стон меч. Да, и идвай бързо, защото съм тръгнал, и кирка, защото съм тръгнал да правя път към тея педали. Окей. Okay. Нямам айрон. Вземи. А, ти ми даде. Ама за какво съм и аз не знам къде ни е генератора? Или нямаме. Дръж. Те са е там на мидъл. Ела с мене. Кво ми метна? Меч, сега ще си взема една кирка. Аз си взех. Окей, взем си блокове. Си взема меч по-скоро аз. Аз ти имам. Ама, вземи ми храна и ела. Не мога, нямам достатъчно. А, имам за една, ама. Вече тръгнах. Вземи това. Дай ми каквото имаш храна. А, нямам. Аз паднах долу. Чупи ли ги? Да. И всичките диаманти са в тебе, нали? 14, да. Еми, си мамата. Едина го убих. Ние сега взимам диаманти бързо. Оф, не диаманти, а меч. И рън към тебе. Другия не знам къде е. Аз просто паднах, това ми е проблема. Ох, това си ти. Дай ми диамантите. Да ги апгрейдна ли тук? Да бе. Так и так. Е, това е. То по всеки, по един генератор и за двамата, и за двата острова. Е, това е малко тупо, обаче, ама ме кефи мапа. Кой убихме? Това ми е чудно, какво е по средата? Това какво е? Това някаква ягода ли трябва да е? Значи едното е такова. А, ето го бе. Това си ти. Голямото е маса, има пица и другото е уред за режене на пица. А това тук какво е? Къде? Е, те островите. И мисля, че и това е маса.
никаква идея. Не, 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 не. А това, това е ягодка с тим. А, не, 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 това е пица пак. Виж, че това жълто, къде се повдигнато е падък от кашкавал. Това среди Майя е Айриан. Това долу не знам какво е обаче. Абе, пак е пица. Не знам, мен ме кефи. Аз човек някакво, не знам, мама. Не, бе, едното е сол, другото е тако. А, я? Те тая. А, да. Аз човек се възбудих от пицата. Аз не съм ял пица от 3 месеца. Я, аз се ядох ония ден. Е, мама ти. Мама ти. Кой бидва към мене, бе? Моя бе мамата. Аз ядох, не съм бидвал. Дръж. Дай. Някой бидва, бе! Нали го чувам? Абе, ти миналия път така ме чуваше, че просто... Не знам, ама единията пак спамеш. Като поудял. А знаеш ли, че сме само два отбора или три? Ти знаеш, аз съм толкова обгрена, че те ми дишат. И това повече малко. Тош, ни ръчне след малко. Абе, нека ни ръчне, бе, аз съм фул айрон сет. Окей, аз съм умрях, така че внимай. Абе, какво ще внимавай, аз съм фул айрон. На това му лаги, така че... А, вземи събирай голта за... Не, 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 ходи, аз ще хода. Брате, ла! Ходи там, аз ще... Това ни ръчка. Абе, нека дойде, бе. Аре, ла, бе, мишок. Аз ще го ръчна. Ръшка, бе. Аре, ла, тука, бе, мишок. Аре, бе, прасе. Това, това, бе. Това, прасе. Баси мишока, брат. What? Това как ме бие. Аре, ла, тука, бе, мишок. Е, сега ще му скочат отзаде. Аре, ходим да бием зеления. Аре, ходи ти. Аз ще стоя тук да паза. Ама okay. Ти стои... Не, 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 ти стои да пази, защото... Нали уж... Той синия победи, бе. Yes. Елиминираха го, нали? Не, не. Синия го уби. What the fuck? Абе, аз си взема... Че си взема един дъма меч? Век, този на синия... Да. Как ли? Не, ама му лагеше, аз го убих. Ама му лагеше супер много. Отвратително беше. Дай, имам дай голда, който имаш. Нямам, никакво. Е, имаше 5. Взема от техния... Вземи, вземи, вземи. Има ли? Има 7-8. Да хора ли ги чупя зелените ли? Да, да, да. Те са ама... ни... Ще направя кирка първо. Я че ли помнеш? Те са ни единствените, които траги ги елиминираме. ОМГ! Активирай си хитбоксовете, yes. F3 боли? Да, да, да. Сега да мога да ми показва това. Как да ги удаш? Тоест, не, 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 да ми ги показва като хората. Не знам, чуда се дали ще ми ги показва. Абе, аз не знам зелените на кой остров са. На, не, аз знам. Аз ги виждам. Трябва да дойдеш при диамантите от тук. Да тръгнеш. Няма друг начин. Ага, видях ги. Не бе, не, интересното ми е те как са... Отишли до този. Защото зелените бяха, ако не са... Тя отидоха от това, където е като ягода. А, не, това е домат, бе. Аз съм много сляп. Не, той не изглежда като такова. И при мен ми изглежда като ягода. Е, това е домат, според мен. Аз стигнах до мида. До... Това мида, бе. Идиот. Чей да чупа защитата на яйцето. Да сложиш обсидиан ли? Да. И така, и така, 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 и така. Изкефи ме, не помна, не играх с тебе, с друг играх. Да бе, ето и се вижда. Аз ки видях къде са, ама... Ми, ти включил ли си си хитбокса? Да. И айрона сега го виждам супер гад. Не знам. Не само айрона. Всичко, да. Всичко, което мърда. Аз съм с нова тактика за... Е, знаеш ли, че те не са си опазили яйцето, ама... Абе, ходи чупи. Ама да, ама ти имат айрон неща за това. Не, че... Аз имам пък... Направи за мен айрон, като ходя лънкова щупа. Еми, сега ще ти направя, аз имам точно диаманти.
че и сега ти правя неща и като дойде ще ги дам. Така. Просто е се, този път, който правя да не, да не го използват после да, да ни ръшнат нас. С това вече ще стане лошо. Как се вика Гошо ми е? What? Не знаеш ли това? Не. Човек, помниш ли играта с двамата диамантени? А ти помниш ли и с двамата жълти хакове? О, е, той е една и съща игра. А. Е това е, брат, е това е, ти си про. Сега ги изби и ще те обичам. Почина... А, не, той е, той е, аз спамих да го избутам, ама... Земи. Земи е тука. Този има диамантена брада. Браво, аз имам диамантен. Да дойде да ми се опучи. Това звучи и яко, и не яко. Ще види той какво е яко. Къде, е яко. Къде ни е яйцето? Ето къп, а, брат, само едно нещо ще те помоля. Да. Клипа да си го цензурираш. Да, брат, цензурирам го спокойно. Ела. И друго ще те помоля. Ела. Един е си го махнал, нали? Или? Какво? И двамата ли са мъртви? Не, и двамата са... И двамата са живи. Искам да спиш да пофармиш малко. Окей. Okay. Че само още две митрат. А, дръж. Две само. Да? Защото единия... И сега стой тук да фармиш. Те я строят, те я строят! На къде? Е, е там, е към ония остров. Е там, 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 там. Е, сега си купам. Ония, който хориш, на съм много бързо. Беше сам. Помниш ли? Не. Ония, който беше сам и го ръшнах. И двамата ръшнаха. Ужас. Да разема диамантите. Фак, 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 фак. Идват, идват, идват. Щупи пътя, щупи пътя. Ели, да го оставим. Аз умирам, брат. Мърта съм, мърта съм. Хелп, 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 хелп. Хелп, моля те, моля те. Пий го, бе. Фу, прави това, бе. Пота. Другия не е ръжно. А! What? What? Идвай! Кога бе, брат? Не знам. Не, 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 не. Не със лък. Не със лошо! Е, това е. Уин, уин, е, това е. What? Омага! И фойерверките ми са... Да, бе, и на мен, аз го махнах. Еми, добре хора, това беше клипа, беше много кратък, аз даже няма режа нещо. Аз ще режа малко. Да, да, то има пара нещо, ама то клипа ми е 16 минути, тъй че някакво се реже. Мало 15. Аз почвах по-рано. Еми да, аз бях Крафт Разбеге, с мен беше Елкрепер Плей в YouTube. Абонирайте се за мен и вие и тези, които да. Мен карат да се обидят. Ще има линк за канала в описанието. И да. Аз бях Крафт Разбеге, това беше Елкрепер и чао.